Като официален предтекст за напускането си, архитект Диков посочи. Уважаема госпожо Фандъкова, моля считано от 9 февруари 2016 година да бъда освободен от длъжността главен архитект на Столична община поради изтичане на 10 години от назначаването ми на този пост. По-късно обаче призна, че е бил притискан чрез клевети и неверни твърдения и просто се е уморил от тях. Специални благодарности от семейството ми към Икономедия и лично към господин Марчев с упоритостта му, с която поставяше въпроса кога ще си хода. Семейството ми е много щастливо от остатката ми. Тормоза, който изтърпях, Диков, той е виновен. Пак повтарям, за мен много от хората, които говореха по тема устройство и мой адрес са един прекрасен пример за ефекта на Дънинг-Крюгер. Говорят, че конкурсите са порочни и особено порочни са, ако те не ги спечават. Те са против директните поръчки, освен ако не са отправени към тях. Те са против инженеринга, освен ако не получат задача на инженеринг. За всички тия неща има конкретни примери, които не считам, че е нужно да споделям. Те са против работата на парче, освен ако това парче не е тяхна задача. За тях малкото камъче, което е обърнало един изключително рекламиран конкурс, това е спазването на закона. Диков отчета и стотиците успешни проекти в столицата и набеляза следващите, по които наследникът му ще работи. До 9 февруари Столичната община ще има време да направи конкурс и така да избере нов главен архитект. А Петър Диков вижда бъдещето си така. Ще се занимавам с проектиране. Не в София. Много вероятно да не е в България. Не, че ще емигрирам некъде, а просто ще проектирам от тук, вероятно някъде за извън България. Може и някъде за България. Се занимавам с преподавателска дейност и една така малко по-екзотична идея може да се занимавам и с журналистика. До влизането на оставката в сила, главният архитект няма да подписва и разрешава спорни проекти и няма да има медийни изяви.